живял някога един странстващ учител. Веднъж, докато вървял по пътя си, той видял мъж, който се бил натоварил с много тежък багаж. Товарът така го притискал, че бедният човечец едва успявал да помръдне. Тогава мъдрият учител го запитал: защо си се нагърбил с този тежък товар? Нима тялото ти не страда под натиска на багажа? Разбира се, че страдам. Но аз върша това, за да са щастливи моите деца. Моят прадядо е страдал, за да е щастлив дядо ми, а дядо ми е страдал, за да може баща ми да е щастлив. После моят баща страда през целият си живот, за да съм щастлив аз. Сега е мой дълг да постъпя като тях. След като изслушал разказът му, мъдрецът попитал: а досега някой от твоята фамилия бил ли е щастлив поне за кратко време? Не. Но пък аз съм убеден, че моите деца ще живеят щастливо. Отсякал непознатият. Но как неграмотният ще научи другите да пишат, а картицата ще научи орела да лети? Възмутил се учителят: научи се на първо време ти да бъдеш щастлив. Чак тогава ще можеш да покажеш на децата си как и те да живеят така.